Първите неща, които помня, бяха, когато влизах в първо отделение. Нямах 7 години още навършен. В същия момент брат ми 14 месеца по-малък от мене. Така че ние влизаме, аз в първо отделение, той в забавачница. Това беше страшно голямо събитие в нашия живот. Предната година Сара имаше син. 37 година се роди Симеончо. Цяла България беше на крака от щастие, от радост. Това, което успяха да направят като жест на учениците, всички ученици минаха следващия клас с една единица по-висок успех. В същия момент обаче виж какво става. Освобождава се Добруджата. Той такова събитие нямаше представа целият народ каква гордост, каква радост, какво ще плачеха хората. И нас от училище настояват, отиваме да посрещаме добруджанци. Отиваме тук до Владислав Варненчик. Това е една могила, където Владислав Варненчик го убиват турците и България пада под турско робство. Отиваме там и чакаме. Но не знам точно какво чакаме. Чакаме да дойдат бежанците. И по едно време гледаме в дълбочината облак, пепел, пясък такова, от движението на каруци с коня. И наближават при нас и ние вече почваме да ревем от щастие, да плачеме. Те идват с каруци, с чергела покрити. Тенджери, тигани, чини, висят отстрани на каруците. Децата вървят каталясали, защото вървяли от Добрич до тук пеша. Представяш ли си? Нали, не могат, ние хем се радваме, хем плачем. И почваме да ги прегръщаме, и те плачат, както ги прегръщаме, те плачат. Още ми се плаче, като го разправям това. Фотографирали съм в момента, когато пилотирам кораба, горе на мостика и долу, който ме фотографира на статия. Смея да се похваля. Той беше най-добрият пилот в град Варна. Пилотската служба е много тежка. Вкарват и изкарват корабите от пристанището и на най-тежките времена, най-бурни, в които нищо не може да влезе, те го караха да ходи, да прави маневрите, защото кораба трябва да влезе, иначе плащат много демирейдж на пристанището. Но той обучи много хора. Ето сега и сина му е капитан. Той му предаде професията си и той стана пилот. Сега е на големия бариерен риф. Аз бях повече от 20 години пилот. Като морско дете, като морях, от дете съм така възпитан. Дядо ме, на майка ми, баща, той беше честният човек, който и квартала във Варна направи. И този човек го знаеха, че е такъв честен и почтен и работниците му се доверяваха. Знаеш какво да се доверяваха? Идват, работят, без пари. Сеят разсади от семки. Отглеждат ги такива. После разкопават дворовите. То големи дворове. Сеят домати, краставици, зеленчуци, пеперки, чушки, там всичко се сее. И накрая, чак есента, като почне да съберат и да се носят, да се продават в Варна, чак тогава почва да идват за първи път приходи. Аз, докато се продаваха тези зеленчуци, ние с бат ми берахме липов цвят. И като се носеше в града каруцата с зеленчуци, ние като разбрахме, че липовият цвят се затърси, макар да не го искаха, ние берахме по 20 кг липов цвят на ден. Ти представяш ли липов цвят? 20 кг. Как се бира на ден? И това трябва през целия сезон. И като дойде момента да плащат, дадоха ни парите и за липовия цвят. И се получи една хубава сума, с която ние искахме да си купим лодка. Намерихме си лодката, обаче там пък едни разбойници, като наведяха какви сме купувачите, качиха цената. И ние хъката, мъката, сега хем да плачем, хем не знам какво си. Дядо ни съжали, помогна и ни доплати малко пари от неговите, да си купим лодката. И тогава купим лодка. Тази лодка нямаше представа каква радост беше за нас.
Правим мрежа за ловене на скариди. Дъното е пълно с скариди. Ние не знам какво да ги преме, обаче като ги носим скаридите вкъщи, беше цяла радост, защото майка ми ги готвеше. Пържене, варение, не знам какво. И оттам пак се научим и вече да ги ползваме като Заказваме ги на въдиците. Пущаме ги по-малко, докато се опънат, цялото въже, докато се опъне. Сутринта отиваме да ги вадиме. Вадиме ги пак, значи. И тук риба, там риба, фащаме към 2 кг хая. Тогава 2 кг риба да фанеш, той беше вече богатство в нашите детските души. Защото 2 кг риба, тогава така струваха примерно 20 лева. Примерно. Ти кога си печел 20 лева? Келеш на 18-17 години. И тогава това беше част от нашето запалване в Гора Клъка. Наследник на опълченец, нали знае Чукчо вече или не? Дядо му е бил на Шипка. Имаме повод винаги да празнуваме. Много стойностни хора са в рода му, които са истински българи, които са творили тези истински българи. Толкова са били креативни от нищо нещо да направят, да стигнат, да постигнат, да дадат на обществото, на всичките, на хората около себе си. Невероятни личности са били. От Варна съм и дядо ми е от Варна. Аз съм по майчина линия варненец, а пък по бащина линия съм габровчанин. Габровчан с много известна фамилия там. Ако сте чували нещо за паче ми са Иван Хаджибетов, той ми дядо. Те са всички хаджиберове. Той са Иван Хаджибетов, това е баща му и майка му. Майка ми живя, докато аз бях 60 годишен. Тя живя на 81 години почина. Всичко вземах от нея. Честност, почтенност, не можеш да крадеш, не се алчен. Не искаш да грабиш, не искаш да имаш много. Не искаш, значи, да станеш богат човек. Защото живота ми мина през такива епохи, в които лесно ставаше богат. Ето сега, например, ще кажа случай. Майка ми е викат в КДС-то и казват: другарко, имате 2 сина в морското училище, искаме да ви натоварим с задачи да изпълнявате. И те казаха задачи. Ами сега, от сега нататък, тук където работи, ставате наш човек. Всеки кой каквото приказва, кой каквото смята, кой каквото пее, трябва да го пишеш и да не го даваш. Тя се хваща за главата и казва: не вижте работата, не вижте партията, и оттам на свет, иначе и нашата биография много отива на кино, защото сме в морското училище. За мен малко ми е плачено, защото 84-та година. Този с шапката е брат ми, корабен механик, другия до него съм аз. Щастлив посреща брат си. Това е кораба, който е ветроходният кораб сега. Това са снимки, когато ние сме били като доброволци в флота. И то тук го пише на шапките ни. Черноморски флот. Това е брат ми на 16, аз съм на 17. Ето, гледай. Тук ме вече мене завършва морското училище. Цял свят, където стъпваш за първи път, то ти иначе, като казва, ти го кажа, все едно, че си в някакъв приказен свят. Ти нямаш представа какво ще стане. Аз на Келеш да видя пирамидите. След 30 години закарвам жена си на пирамидата. Вкарах я в двореца на папата. Заведах я в Венеция. Бях и в Бразилия. Бях в краката на голямата статуя. Ти изброи ли в кои държави си ходил? В Европа, тук навсякъде. Турция, Гърция, Италия, Египет. Първото пристанище, където се карах в Италия, беше Помпей. Едно невероятно изживяване беше. Какво прекаш? Той сега да отидеш в Помпей, пак е изживяване. Няма да не се случи. Ама аз нямам нужда. Наистина един повече от половин вековен живот не може да бъде разказан, разказан за малко време. Това, което не мога да го разкажа, е усещането, когато четем една книга.
толкова сме били близки в изискванията си към литературата, към красотата, към музиката. Какво не сме слушали? Концерти, Боже, наистина много години минаха и много преживявания сме имали. И благодаря на Господ, че това беше другарчето ми. И още е.